Готово. Екшен. Ето сега ще ви запозная с една кифла с шоколад. Да, това е положението. Ние сме пак, както се вижда, на пътешествие. Това е нашето приключение до Мальовица. Първо да ви кажа, кифлата сме купили от Студентски град. Няма как така. Всеки път сменяме кифладжийниците. Много е хубава, макар че вече не изглежда така свежа, както когато я закупихме. Откъде знам ли? Защото купихме две, тази е номер 2. Долу на езерцето, колежки. На това ли беше? Ето на това езерце долу. Виждате ли ги онези точки? Розова, бяла, синя, така. Там си разделихме кифла номер 1 и това е кифла номер 2. Така. Моля колежката да ви запознае. Аз ще ви малко така информативно ще ви разведа. В дъното е пирин. Здравей, пирин! Ето това е пътеката, която я виждате долу. Не знам дали соча правилно. По билото му да дойда в кадър. В кадър ли сме? Да. С кифлата ни. Така. Пътеката, която води към връх Дедов дол, мисля. Уртино езеро, две се виждат. Раздела и някъде и там, колежки, може да покажете хижата на Рилските езера. Виждате ли? Нищо не виждате. Добре. След това ви запознаваме с Витоша. В дъното е Стара планина. Язовир Искър се вижда от тук. Я да видим. Ето там зад скалата. Виждате ли? Дано да го виждате. Я да видя и аз. Я да ви го посоча. Къде е? Нищо не се вижда. Точно там. Добре. И въпросния връх Мальовица. Здравей и чао! Ние сме до тук. Мислим да изконсумираме тази въпросна кифла. Не на празно сме я донесли. Да ви представя този път и моята колежка, мадам Юлиана. Ето. Здравейте. Тя е рекламно лице за един друг продукт, който ще го видите. Не го казвай сега. Който ще го видите в едно друго видео. Много ви благодаря. Много сме радостни, че сме тук и сме много радостни, че ще слезем от тук надолу. Ето от тук. Виждате ли? От тук ще ви посоча с кифлата. От тук надолу и после по стръмното така. Така и после на другото стръмно на там. Стана много дълъг клип и затова приключвам само как